Здравейте, казвам се Габриел Валентин Кунчева, студент по актьорско майсторство. Взимала съм участие в телевизионна реклама като главен актьор. Занимавала съм се също с театър, там също има главна роля в постановката на Йордан Йовков. В смисъл, поставяхме пиеса на Йордан Йовков Милионерът, там бях госпожа Фъргова. Отскоро се занимавам с камерата телене, с танци, преди известно време също се занимавах с конна езда. Също така, отскоро практикувам аеробика, медитация. Това е за мен. Надявам се да работим скоро заедно. И чао!